си левскарче и още викам за сините. Любовта ми към тях не угасна с годините. Може би за това, че къщи беше традиция. Ние двамата с баща ми бяхме нещо като синя коалиция. От малък съм си лескарче и още викам за сините. Любовта ми към тях не угасна с годините. С тях пияни от радост ликуваха стадионите. Ех, такава игра правят само шампионите. Сега и винаги. Обичаме ви много. Помня как махалата ритахме до изтощение и се карахме кой да е в защита и кой в нападение. Като всички момчета искахме всички до един да приличаме по нещо на звездите от любимия тим. Сега и винаги. Той има 65 мача в евротурнирите. Вие знаете ли за какво става дума? Той е жива легенда на нашия отбор. Най-важното, което трябва да знаете, че той е капитан в синята ни приказка. Мисля, че идеята на всеки един футболист на Левски е да радва вас, публиката. Така че това е било и за мен лично най-голямото удоволствие, когато видя щастливи лица по трибуните, доволни от победите на Левски и това да бъдат горди и особено на следващия ден, когато се отиде на работа, тогава удоволствието е двойно.
Лъскари в двубоя срещу Берое в миналия кръг на първа лига на 15 марта в Стара Загора, един от капитаните на Левски, Кристиян Димитров, изигра своя матч номер 100 със синия екип. Защитникът се присъедини към отбора в началото на 23-та. Той направи своя дебют за Левски на 11 февруари 23 година в великото турнир при загубата от Черно море с 0-1. На 27 октомври 23 отбеляза първи си гол със сината фаналка като гост на Берое. До този момент има 8 гола с екипа на любимия отбор. Изпълнителният директор на ПФК Левски Даниел Боремиров връчва юбилейна фаналка на Кристиян Димитров с пожелание за много здраве, много победи и щастливи мигове с екипа на Левски. Аплодисменти!
67 minuta na meča, gol za Levski, rezultat 2:0. Golmajstor, номер 17, Everton! Golmajstor номер 17, Everton! Golmajstor 17 номер, Everton!
Eu meti a câmera no bolso. Caralho, vai.